Абе, той там. Кой? Ивито? О, фана е, човече, бързо! О, тарантулата, кой го направи той? Човече. Да. Скъми, тя са би... Валя, бързо! Ох, какво става така тихо? Тя го направи, го намля. Дръпни се, че светиш. Майко. Да. Чакай. Е, сега. Какво да му мислиш? Чето и да излязахме с него и... Дай. Лавче, млавче. Той се надъхал много направо. Къде тук е два дена са няма спа, не знам си кой. Защото няма търпение да замине за... Сгеля. Гледай тук на екранчето. Еми не, яко му такова, защото му е интересно. На кой? На приятелката му? Еми не знам, тя не беше с нас. Ааа, дай ти Вито някак да се е видяла, защото тя после се прибра с мене. Ивито, Ивилина. С кой говориш, бе?